Аз съм Жозефина, с мен е Капина и в този подкаст се чува гласа на блондинките, защото ние сме умни и красиви. Капи, сърдят ни се, че коментираме всичко без футбола. Не го разбираме, Жужи, не щем да се товарим. То много сложно. Гледаме там телевизора, като си говори и ще се справим. И какво толкова правят футболистите? Разхождат си шортите, потичат и паднат. За лежане, ако пари ми даваха, Google да съм купила. Виждала съм ги да се ритат, да се прегръщат и да си пазят четала. Не знам, аз съм виждала само да си подръпват пружинката и да правят шпагати. Шпагати? Това само геовете от тях или всички? Не бе, всички често го правят. Дано да правят мъжки шпагати, че повече не бих хванала гадже футболист. Давай за някакви отбори да говорим. Аз чух да се говори за тези Лидърпул. Както обикновено, Жужи, имаш проблем с дъто. Казва се Ливърпул. Сигурна ли си? Така е много по-тъпо. Трябва да го сменят. И какво чуваш за тези? Треньорът им бил много разтропан. Като нас ли, Капи? Не, разджлебен като щайга, развалил нарисуван отбор, готов за титли. Дайто, чета в телефона, казва се Арне Слот. Не съм го чувала. Да не са виновни футболистите, може и пари да не са дали за маркови покупки. Не бе, Жуже, треньора пазарувал като тебе, с самосвала и вагон пари, ама той все бъркал схемата. Разбирам го, човека. И аз като видя схема и викам мъже да се оправят. Дано и той да потърси някакви истински мъже да го оправят. Я кажи някакви техни футболисти. Имат един Луис Диас, едно къдървко такова. Имат и един, много му отиват чорапките, Върджил някой си. Виждала съм го този, един черничък. Мила, ако ще наричаш черен кафевия карамел, хич няма да си говоря с тебе за футбол. Други има ли? Да, имате и един Мохамед Салах. Този да не е талибанчанин. Не, този ме страшен. Скъсва се да мушка. Много мушка момчета. Той какъв им се води? Главно мушкато ли е там? Много си тъпа, Сюзи. Той напада. Кой бута такъв желан мъж да пада, бе? Това да не е някой от грозните. Никой не го бута, той напада. Нападател е. От тези, които напредват с топките. Браво на него! Той с топките напредва. Постоянно ли? Той напредва с една топка. Само с една топка? Не ми е интересен вече. Има ли хубавки от тези, пък дето назадват? Много си сплъстена в мозъка. Не знаеш ли какви са тези, които потичкват назад, пазят сигурността на вратата? Не, много си неудосвоена. Добре, кой ме най-хубавият застраховател? Защитник, Жужо. Нали пази там, гарантира сигурността? Защитава ги, да, защитник. Малко ми простее, Жуже. Да не съм карала висше по футболизъм, че да ги знам. Имаш ли телефончето или инстаграма на онзи карамелчето? Не съм ровила, може и да го имам. Всякакви ми звънкат. Ако пита за теб, давам те. Добре, да свършваме. Обичам свършването.